Мен дядо Коля, така купи съм чети пиша. Искам да ти кажа, аз вони сладкиши, трябва повече да ям, за да пораста голям. Че обичам мандарин, а и кичики с калсини. Че голям блок, че имам, да рисувам най-чи птички, да се нямам аз политики. Да все бачевете взимам, да струшах автомобила, за да видя кое го кара. Топката ми се е сила, а свината ми е стара. Цурката ми ще да биска, а пък си какво ти искаш, да не си ми за подарък. Дядо Коля да обича мляко, бисквит и шоколад, но няма да ми каже и филийки с мармелад. Той ми носи всяка година по няколко подаръка. Тамо страха са се гуши, братчо с мокрите му туши. Он горкият като мен, утре ще е просто ден, но виновни сме ние двама. Че в снега пъти ни няма, може би се престарахме, сто пъти ни начертахме. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. All sides of the show, I see you, jingle, jingle. Hey, jingle bell, jingle, jingle all the way. All sides of the show, I see you, jingle, jingle. Той ми носи по няколко подаръка. Дядо Коледа не слуша чак толкова, но другите години ще се постарая да слуша. Дядо Коледа, здравей! От мен аз се казвам Ангел. Знаеш ли защо всяка година вече 8 подред ми носиш подарък? Миналата година ми донесе таблет, но аз случайно го натиснах и той се щупи. Вторият ти подарък малко закъсня, но вече цяла година му се радвам. Малката пукала топка любов се чувства добре и расте между другото. Да не забравиш да донесеш на мама Боя, че косата й побеля от чара белята. Е, и от мен малко, понеже не съм съвсем ангелче. Само да те предупредя, че няма да можеш да и ни доминеш пред комина, защото е затворен, и да внимаваш, когато влизаш през твоето тайно място, че чара ще те хване за краката. Тя е ловец и през тази година хвана извънземното, което разхвърляше из къщи, докато спим. Няма да ти слагам мляко, защото пак тази белатинка ще го изпие и бисквитки обича да гризе и има вероятност нищо да не намериш за почерпка от мен. Затова ще имаш изненада по телхата, ще напиша, че е за теб, понеже още не може да чете котката всъщност. Докато пиша това писмо, си мисля, че играчките и подаръците, които ми носиш, не са нищо в сравнение с това малко пукаво същество, което ми дава толкова много любов и радост. За това, за тази Коледа, желанието ми е да ми донесеш сестричка. Не за мен, а за чака. За чара, за да има с кого да си играе през деня, докато мен ме няма. Пращам писмото тайно без мама да го е видяла, защото после ще трябва не една, а цял чувал с бои да и оставиш по телхата. Е, няма да се разсърдя и на нов таблет заедно с бебето. Може и още нещо друго, което ти си избереш, за да не убия изненадата на Коледа от Ангел.